Здравейте хора, това е Warface и ще ви обясня в този туториал общо взето какво представлява играта. Играта е адски готина, така че сигурно доста ще ви хареса. Така, това тук ви е Safe House. Тук се обучавате как да играете в момента. Игра с Sniper. Играта е супер готина. Може да поставите ми някой сте снайперист, както в момента си играе, като ми е някой прибир. Не се казва. Добре, сега няма да обясня къде е Safe House за него. Има три вида героя. Единият е снайпер, в момента както играх, но лично на мен фаворита ми е Филмен. Той е супер готиния герой и ви го препоръчвам искрено, защото той е нещо като хибрид в сравнение с другите. Защото как да ви кажа, в гер. Ето чрез това, пак, когато вземете някое друго оръжие, което е по-силно от вашето, вие си пълните патрони, докато другите герои не могат да правят тази способност. Нямате просто. И той се отличава с това от другите. Той е хибридния герой. Виждате, имам каска. Ето тук. Тази каска се взима за 12 000, които са абсолютно много пари за тази игра. Чрез нея вие, когато ви удрят, кръвта ви спада, но ако останете ви се възвръща кръвта, като не ви убият напълно. Тя служи за протекция. Медикът също много добър герой. Когато някой от съотборниците ви умре в коп мисия, той може да го съживи. Инженера също доста готин герой. Той може да отключва специални врати, също така неговите оръжия, специално направени за него, цепят много по-бързо от другите герои. Затова е също много силен и по-бързо от герой. Снайпериста, той е чакали по-скоро, така че и той е доста добър герой. Но аз игра с Филмен, като ви казах, който най-много ми хареса. Имате Statistics. Съжалявам, че правя чак толкова късно. Просто преди ме взеш, честно казвам, да правя геймплей, така че съжалявам, ако мога така да се изкажа. В момента съм 12 ранг, генерал специалист. След малко ще дигна техникал специалист, 13 ранг, дигате рангове. Тук ето и, както ви казах, на героите, какво е прогрес. Пълтин е малко прогрес, тук са ви купувате примерно и нещо. Тук и може да бидете примерно с 20% повече демидж, примерно за 24 часа или нещо такова. Имате VIP, след като дигнете него, докато не спрете да играете, след VIP и дигнете по-бързо съответно. Така че нека почваме да играем. Съжалявам, че епизодът ще е по-малък, ще има втори епизод, просто съм с Bandicam, не платена версия и ще гледате следващия епизод от довършването на този, но сега малко да ви обясня. Ето ми копи мисиите, които това са мисии, печелите пари от тях най-вече, но само първата победа за деня на тази писта. Има Team Deathmatch, Storm, Thunderbomb, Free for All, Capture, Destruction, Domination. Играл съм любимата ми Team Deathmatch. Free for All също доста готина Domination. Тя го препоръчвам. Има и Survival, на който
трябва да платите тултини, за които доста време чакате за играчи, така че нека почваме на Team Deathmatch. Това е общо взето, което не да ви обясня. Показах ви сейфхауса, там може да си обучавате като за начало, но лично ми Team Deathmatch най-много ми харесва. Съжалявам. Това е първият клип, който правя на него. Занимавам с Downhill. Имате achievement, примерно слагате това, защото съм направил с снайпер 100 kills и пушчици е такива, че ми показвам както в момента съм си филуер герой, така че се надявам да ударим ярки да ги направим. Но ще се опитвам да играя колкото си може повече, без да се ревая, както се казва. И ако има повече гледания, ще правя повече клипове на повече игри. А пък да не говорим, ако се абонират повече хора и има от типа на линия, което се надявам. Ще си взема един нов компютър. Ето го изгледам. Чао, гледайте във втория